А отвънка чистих вече страшен буреняк. Влизаме навътре, отивам да копам. Това е важно. Тази помната върта. Къде си остайца? Това е тате, профи. Това ние отиваме на горния етаж. Как ми се чирката? Там има бунар някъде около устата. Вратата много тъмни. Това е рафтата. Подната врата, вътре страшно. Така. Сега ще копам. Тук някакви ще има баня. След 50 години. Това е едната стая, която нивото е много добро. И сега ще видя другата стая, дали мога да докарам това ниво същото. Тук има един прозорец, там има един прозорец. Като прозорец там ще се затвори. Нивото тук е добре, 3 метра някъде. Сега ще ходим да видим в другите стаи дали стане. Сега ще го правя спалня, тук ще има бани тоалетна. Видим са малка, но колко толкова. Тук ще бъде хол с кухня. Мизерията е страшна. Сега ще копам тук. Това е след като съм изхвърлила не знам колко хиляди пикапа. И това е трета стая, в която ще се обедини с тази, която съм, за да стане по-голяма. На баба шкафа тук, страшна работа. И ето там ще има още една стая. Но сега ще се копа. Сега ще се копа. Само да видим къде ще копаме. Може би ето тук ще се копа. Чатурим ръкавиците. Да видим колко е нивото, защото ако не сваля 50 сантима, не е добре. Трябва да се прави покрив, ако не сваля 50 сантима. Сега ще видим ръкавиците. Тази бека ще запазя, много ми харесва. И тези врати също ще ги запазя, защото много ми харесват. И сега ще видим къде да копаме. Ще видим как да се вижда какво ще копам.